Емил Ценов, подаване, до което Радослав Кирилов ще достигне. Могат ли гостите вече да увеличат своя актив? Точно това ще се случи. Гол на Евгений Сердюк. Без капка егоизъм от страна на Радослав Кирилов. Той продължи към своя съотборник, който прави резултата 2 на 0. ЦСКА 1948 нанася удар в много психологически момент. Второ попадение за Евгений Сердюк през сезона в елита на българския футбол. Попадение във втора поредна среща. Радослав Кирилов само може да бъде поздравен за това свое решение. Има той нужните качества и да завърши сам в тази ситуация. Но няма никакво съмнение, позицията на Сердюк бе много по-добра.